След провеждане на обучение в България, участниците ще организират и местни кампании за мир във всяка от участническите държави. Умения за екипна работа, разрешаване на конфликти и как да съжителстваме по мирен начин и бъдем по-толерантни са нещата, които развиват основно младежите в това обучение и неколкодневната съвместна работа. Боян е на 24 години. Работи в неправителствена организация в град Лозница, Сърбия, с млади хора и вижда себе си и Сърбия като част от Европейския съюз, с отношението на търпимост към хората, които имат различна националност и етнос. За първи път ли участваш в подобно обучение и какво научи за него? Is this your first time when you participate in such kind of training, and what did you learn from it? No, it's not my first time. I already participated in some similar trainings, and it's a good training. I learned something about avoiding conflicts, making teamwork, developing teamwork, and making new friendships. And there's a question about tolerance that we learned, a very important question. Не е първото ми обучение, участвал съм в други обучения. Това, което успях да науча е развих умения за екипна работа, разрешаване на конфликти, създаване на нови приятелства, също така и как да бъдем повече по-толерантни и как да съжителстваме по някакъв мирен начин. Това ли са важните неща, които ще предадеш, когато се прибереш в Сърбия, на своите връстници, на хората, с които ще работиш, посланието за толерантност, за мирно разрешаване на конфликти? Are these the things, the issues that you have learned and you are going to apply back home in your work with the peers or with the people that you work in your organization? Are these the important things like tolerance, the peaceful solving of conflicts? Yes, of course, it's very important because conflicts are most common problem today, and tolerance is a very important thing because people need to be tolerant if they're in a teamwork or work in some project. You need to be tolerant to other wishes and to make a compromise between the team members. Да, това са наистина важни неща, защото конфликтите вземат голяма част от нашия живот и в момента е много важно да работим в екипи, да разрешаваме мирно конфликтите. Изключително важно, когато работим в екипи и когато работим по проекти, трябва да бъдем толерантни, да уважаваме желанията на другите, за да можем да направим работата съвместима и да можем да постигаме резултати. По време на обучението си в Разлог, в рамките на тези 10 дни, те придобиват полезни знания и умения за мирното разрешаване на конфликти, организиране на кампании за толерантност и мир в страни с междуетническо и друг вид различие. Младежите, участващи в обучението, ще издадат наръчник по толерантност, който ще бъде издаден и разпространен сред партньори в целия свят. След провеждането на обучението в България, участниците ще организират и проведат местни кампании за мир във всяка от участващите държави.